И сега отговорът на министра на околната среда и водите. Мил Димитров, добре дошли. Добре, заварили. Преди да ви подхвана с политическите теми, кажете как е възможно всичко това, което видяхме, да е разказано от Васил Иванов в предното ни предаване. И сега си го припомнихме. ДДТ и отрови, с които се пръскат българските зеленчуци, а и не само. Отрова забранена, която отива в нашите плодове, зеленчуци, кравите, както се казва, имат достъп до това. Това е абсурдно. Всички, то влиза в природата. Между другото, това е начин, по който се троват реките и измира голяма част от рибата. Да. Не само това, което наново се внася под една или друга опаковка и форма. Ние имаме проблеми с стари пестициди, които от 86-та година седат в десетки укрития в България, които поетапно ги изнасяме и унищожаваме, но това също е голям проблем. Те са опаковани, част от тях в едни бидони, запечатани надлежно, обаче ако някой влезе и сипе бидона в реката, за да си измие бидона да го продаде за 2 лева, това също е проблем. И те не могат десетки складове, кметовете да ги охраняват навсякъде, нито имаме възможност някъде да ги вземем. Има достъп до подобни складове по селцата в малките населени места, откъдето могат да си влизат и да си взимат. Има го и този момент и трябва да се реши трайно. Не случайно има и указания и от премиера, и от Народното събрание по-бързо да реши проблема, но то е свързано с много средства. Аз ще наблегна на още нещо, което е в подкрепа на думите на разследващия журналист Иванов, че освен на плодове, зеленчуци и почвата, пръскането безконтролно, което се случва, за съжаление, защото не можеш до всяка цистерна да имаш инспектор, който да го следи, ние имаме проблеми с водоизточниците. Половината водоизточници в България нямат санитарно-охранителна зона. Поред проблеми с години, унаследени от 30-40-50 години. Представете си, ако някой в съседство с такава зона пръска, безконтролно, като за различен източник, той 60-70 години след това не може да се ползва. Ако е единствения в селото, в областта... Така че проблемът, който засегна вашия колега, е изключително важен и трябва да се вземат навременни мерки. Сега виждаме, че има проверка на прокуратурата, но какво може да бъде направено на първо време по отношение на измиването на тези цистерни? Най-елементарният въпрос, който аз като гражданин си задавам, е защо се мият и тези цистерни, водата се изхвърля в реката? Кажете, господин Димитров, защо? Не може ли да се изхвърля някъде друга, да и защо? На времето имало утаители, складове, където това нещо се е правило, беззаразява се с вар и други разтвори. Няма на времето. В момента властта да ги има и сега. Не, в момента няма такива станции, където да са тези отрови, те ги сипват с шише и ги плакнат. После кой където намери. Това е истината. Това, което показва, то е реалността. То не е нещо измислено ли конкретно за този случай. И санкции не могат да бъдат наложени. Трябва да го хванеш в момента, в който плакне и който изсипва водата. Ти го виждаш 10 км по-надолу или 20. И почваш да търсиш къде е, а и услужливи гражданите насочват в погрешна посока. Пращате по пречиствателни станции, по заводи, към производства, само и само да не се разбере какво е. Вашия случай е точно такъв. Насочиха ни към пречиствателни станции, а се оказа, че 10 км по-надолу също са случили събитията. Добре, какво ще направи обаче вашето ведомство сега? Хубаво да ни отговорите, иначе другото знаем, че... Това, което можем да направим е да заделим от малкото пари, които имаме тази година, за други обекти и да изнесем част от пестицидите, които са в тези складове с години, от 86-та, както ви казах, унаследени от комунизма, да бъдат изгорени в чужбина. Това е единственото от вашите правомощия. Еми другото е следим за почвите, но не можеш цялата страна да я провериш. Както виждате, всеки ден нови и нови проблеми. А агенция Митници все пак да засили контрола по вноса на тези вещества, защото очевидно се внасят също и това е престъпление. Добре, след малко ще ви питам дали ви е страх и колко още можете да останете на поста си, тъй като предстоят промени при вас, но първо кратка пауза. Лета на нова продължава. До кога министърът на околната среда и водите Емил Димитров ще остане министър? Докато ме направят шеф на националния отбор по футбол, защото България всеки е готов за премиер, шеф на националния отбор по футбол, за министър никой не иска. Между другото, аз в парламента бях синя каска, балансьор, защото не съм партиен член, и отговарях за комисията на олигарсите, както казах. Цигари, алкохол, горива, граници, митници, сенчеста икономика. И там много неща успяхме да решим. И аз се съгласих да стана министър, само за да може да се изкара мандат. Затова ми е малко така криво, че нали, даваш от себе си нещо да изкарваш мандат и знаеш някой го хвърля на улицата. За 6 месеца коалиционен съвет един път не се събра за екология. А имаме проблеми. Наказателни процедури, биоразнообразие, зони, Натура, 2000, Черноморско крайбрежие. Имате ли подкрепа от ВМРО? Тецове, тъй като вие все пак сте квота на ВМРО. Имате ли? Абе тя подкрепата трябва да си от коалиционните партньори, всичките заседания. Поне един проблем да решим, пак ще е нещо.
така че нямам съпротива от никой, ама подкрепата малко искам да е повече. Дайте за оставките обаче. Очаквате ли вие да останете без работа тази седмица? Тъй като няма, ние всички се връщаме в парламента, така че не оставаме без работа. Даже много бих се радвал така да се случи с мен. Ние сме парламентарна република. Това, което се случва, ще го сравна с футболния матч. Ние сме парламентарна, всичко става чрез избори. Президента също е избран по същата тази процедура. Съвсем скоро си позволих да сравня ситуацията с един футболен матч. Отборите са на терена, играят и публиката вижда пред очите им какво се случва. Не е редно съдята след матча да влезе в съблеканата и да съобщи резултат или да го съобщи по микрофона. Това не е нормалното. Нормалното е там на терена да стане. Кой е съдята в момента? Президентът един вид почва да обяснява кой е нелегитимно, кой трябва да се смени, кой не трябва да се смени. Президентът, ама премиера започна да маха министри. Ето тримата ваши колеги Маринов, Горанов, Караниколов. Трябва ли те да бъдат отстранени според вас? Ще ви кажа. Законно избран президент почва да казва как трябва да се маха един, втори, трети. Улицата казва Висшия съдебен съвет, Ново народно събрание, Министерски съвет, главен прокурор. Считам, че не е редно. На много места по света това би се тълкувало като държавна измяна, като преврат, като опит за гражданска война. Сега това, което се случва в момента, ми се е случило преди 20 години. Късния Костов. Малко преди изборите той реши да пожертва половината си министри, то успешни министри, Бонев, да не ги изборявам всички. Без да си кажа, по главите на най-близките хора реши да остане във властта, за да може да бъде избран следващия парламент. 20 години по-късно същата десница отправя някакви искания и ние виждаме как някакви хора биват махани, само защото трябва да се угоди на тези отвън или да останем във властта. Ще ви обясня нещо, което много ме заболя. Тези трима министри имали нещо общо с ДПС. Областните координатори така казали. А тези областни координатори половината са депутати. Те никой от ДПС ли не познават? Защото те би трябвало да могат. Те са в парламента, аз съм 5 години. Смятате ли, че не познавам всички ДПС депутати, лидерите на ДПС, Пеевски, Карадая, Доган? Тези областни координатори не бяха ли просто оправдание за това, че господин премиера е взел такова решение? Добре, но тогава те трябваше половината си дадат оставки, утре трябваше да има само членове на ДПС. Не бяха ли те просто оправдание за това, че решението е лично взето от господин премиера? За мен е малко странно, не знам какво е решил. Той, но да питам, ДПС терористична организация ли са, те Ал-Кайда ли са, извън закона ли са, не са регистрирани извънсъдебно, намират се в парламента неправомерно, не представляват част от български избирател. Зададахте ли този въпрос на премиера на последния министерски съвет? Аз не съм задал въпрос, защото аз мисля, че това е някакво нещо, като се решава в коалиционния съвет, аз не участвам в него. Но сега, в момента, ние имаме един човек, който в продължение на 30 години пази етническия вод. Да няма етническо напрежение. Ахмед Доган. Имаме някой друг, който може да го смени, ама със сигурност да го смени. Защото и в ДПС имаш опит някой да го смени, пък нещо не беше успешен. Кой друг? Десница, ГЕРБ, който иде може да осигури, защото това заиграване на драскашки брита върху копата с едно, да ходиш да правиш някакви нови априлски въстания, без да има необходимост, да замеряш сгради, да замеряш всичкото това, което се случва, трябва ли да е точно сега. Между другото, кризата, тя идва независимо дали ние искаме или не. Тя ще и в економиката, тя ще и в финансите, тя ще и в сигурността. Господин Димитров, казахте за заиграването с този етнически въпрос. В същото време обаче в парламента вашите депутати от така господин Валери Симеонов предлага спиране на студения резерв, което на пръв поглед сигурно звучи много интересно. Това, че крайна сметка ТЕЦ Варна е ясно по документи, че собственост на Ахмед Доган. И ТЕЦ Бобов дол също е студен резерв. Те са на другия край на системата. От друга страна обаче това, нали, разбирате как за едни обикновени граждани изглежда, като ние няма да имаме студен резерв. Ако стане някаква авария... Не, ще бъде в Мариците. Е, въпросът е колко може да осигурят Мариците и колко те е зварна. Управленско решение, но то е колкото срещу Ковачки, толкова и срещу Доган, ако приеме, че той е собственик на... Вие в края на мандата ли се сетихте, че трябва да се разграничавате? Аз участвам в това нещо. Искам да ви кажа как е направено. Скачам от тема националната рецистска система. Отгоре е Козлодой, отдолу са Мариците. По двата, на другите два края са Варна и Бобов дол, за да осигурят случай необходимо, защото тя и системата не може да го понесе. Преценили са, че ТЕЦ Марица Исток, като в средата ще даде и двете страни, щом са го преценили, има достатъчно компетентни хора, така ще го правят. Аз лично изкарвам повече време в ТЕЦ-овете, отколкото други министри, но това е защото имат проблеми с емисиите, с шламохранилищата, с изгарянето на отпадъци. За студения резерв, слава Богу, за сега не отговарям. И как си обяснявате тогава всичко това? Казвате, някой излиза и пали огън, в същото време обаче вие продължавате да поддържате това огънче, нали така? Студения резерв няма нищо общо с етническия вод. Етическия вод е, когато отиваш някой пред къщата и почва
хочеш нарочно да го тормозиш, за да ги взривиш, за да ги втвърдиш, за да стане нещо, което не е хубаво да се случва точно сега. Имаме криза и тя не зависи дали вие искате или не. Тази криза ще е върху икономиката, тя ще е върху финансите, тя ще е върху сигурността. Някой трябва да излезат полицаите да ни пазат. При това стечение в момента, което е, ще бъде много трудно. Трябва ли да подават оставка тримата министри, които Борисов посочи? Те мисля, че вече са подали. Той им ги е поискал. Ако поиска от мен, смятате ли, че аз ще се запълвам? Трябва ли да се приемат тези оставки обаче? Трябва ли? Премиерът е този. Той е на мен началник и на тех. Той трябва да прецени по някоя политиката и изкуството на възможното. Ще оцелеете ли на вота на недоверие обаче, който предстои да бъде гласуван? Утре са дебатите по него. Аз мисля, че вота ще оцелееме. Проблемът е какво се прави след това и до кога улицата ще диктува това, което да се случва в парламента, в Висшия съдебен съвет, в Конституционния съд, в цялото управление. Защото демокрацията не е най-доброто решение, но по-добро не са намерили за сега. Всеки момент, което се отклоним, отиваме към анархия, към диктатура и към генерали, които се изживяват като театър на военните действия, който те трябва да управляват дистанционно, а ние говорим за живи хора и техните проблеми. Тъй като не сте член на партия, последен въпрос да ви попитам. Господин Марешки го попитах дали е готов да вземе някой от бъдещите министерски кресла в нов служебен кабинет. Вие готов ли сте, обаче? Служебен или експерт? Ако поискат, сигурно, но иначе не бих искал. Аз искам да се върна в парламент. Аз и когато го приех, така казах. Отивам, за да изкараме мандата. И затова ме боли, ако мандата не излезе целия. А за министър-председател готов ли сте? О, България всеки е готов за тренер на националния отбор по футбол, както казах, и за министър-председател. Кой ако не аз, кога ако не сега? Аз съм синя каска. Аз съм компромисна фигура. Там трябва някой от управляващата партия, за да може да дърпа. Друг въпрос е, че лоялността не е пожизнена и унаследяема. Ако премиера Борисов е премиер, по един начин е лоялността. Ако е който и да е друг, тя е друга, може да отсъства. Но това е въпрос на разговор. Добре, виждам, че взехте ролята на Красимир Каракачанов и вече вие сте синята каска в правителството. Благодаря ви, Димитров, ревизор при нас в студиото. Започват новините.